Здравейте, казвам се Антонио Баджев и съм професионален актьор на свободна практика, като в момента специализирам и се занимавам и с режисура. Участвал съм в реклами както за международния, така и за българския пазар. Снимал съм за множество американски филмови продукции, като съм бил и част от множество театрални постановки. Притежавам шофьорска книжка категория B. Свободното си време обичам да спортувам. Владея английски език на отлично ниво с американски акцент и немски език на основно ниво. И ще се радвам скоро да се видим на снимачната площадка. Благодаря ви.